Така, благодаря, здравейте. Първо искам аз да поздравя учредителите на Сдружението за конкурентно право. С Катя Пона преди 2 години още говорихме с нея каква добра идея би било това да се направи, за да може на хората да се публично да се представя какво представлява конкурентното право. Аз също ще продължа темата, развита от професор Бакърджиева. Тя засегна в България как е възникнала нелоялната конкуренция. Аз ще го развия малко по-подробно, както и ще обясна всъщност как се е получило разделението с правото за защита на потребителите. Значи, нелоялната конкуренция възниква в България, по-скоро стана забрана за нелоялна конкуренция още в първия закон в 1991 година, която текстът е подобен на сегашния, но има една голяма разлика. Казва се, че представлява действие или поведение, което може да увреди интересите на конкурентите в отношенията помежду им или в отношенията им с потребителите. Това е продължено и в списък има списък с неизчерпателен списък с поведения, с практики, които представляват нелоялна конкуренция. Между тях са типични, от сегашното разбиране, типични практики, които представляват отношения между конкуренти, като имитация, разпространяване на неверна информация за конкурент, но и практики, които от сегашна гледна точка са изцяло в областта на защита на конкуренцията. Например, за нелоялна конкуренция в този закон е казано по-скоро, че представлява и осъществяването на принуда спрямо потребител за закупуване на продукти и стока. Тази двойственост в правото на нелоялна конкуренция продължава в следващия закон от 1998 година, като там текста малко се изменя през 2003, казва се, че вече се заменя с поведение с действие, но основата, какво представлява нелоялна конкуренция, остава същата. Голямата промяна настъпва с изменение на закон за защита на потребителите през 2007 година. То се прави във връзка с хармонизирането на бързо законодателство с европейското право и транспонирането в бързо законодателство на директивата за нелоялните практики. Министерски съвет внася един много голям законопроект за изменение на закона за защита на потребителите. С него се създава нов раздел, който създава търговските практики, но се прави една малко изменение в текста от закона за защита на конкуренцията, в който се маха последното изречение или в отношенията им с потребителите. В законопроекта на Министерски съвет е описано, че това се прави, тъй като в България съществува свързаност и противоречие, уредена защита на потребителите, уредена както в закона за защита на конкуренцията, така и закона за защита на потребителите. Това не е напълно съответствие с правото на Европейския съюз и затова е нужно да се промени, да се направи това изменение. Всъщност с премахването на тези няколко думи и отношенията с потребителите се постига много огромна промяна в забраната за нелоялна конкуренция в България. Вече тя е насочена изцяло към защита на конкурентите и отношенията помежду им. Това по същество си и текста, който съществува в сегашния закон, с изключение на отношенията помежду им, последните някои думи, които са махнати. И въз основа на този текст, който съществува тогава, всъщност вече и Комисията за защита на конкуренцията разработва практиката си, че за да е налице нелоялна конкуренция, то винаги е нужно да бъде установено, че е налице конкурентно отношение. В тази връзка, винаги когато започва производство, комисията трябва да установи, че е налице конкурент, който може да бъде засегнат. Ако се започва производство въз основа на искане от дадено лице, дали искателя и лицето предприятието, също което е производството, са конкурентни отношения, но ако се започва в основа на самоинициатива на комисията, то тогава комисията трябва да установи дали кой е съответния пазар, каква е стопанската дейност, която извършва предприятието, срещу което е започнато производството и дали са налице конкуренти. Ако няма конкуренти, то не би могло да има нелоялна конкуренция, независимо какво е действието. Винаги трябва да бъде установено, че е налице конкурентно отношение. Всъщност, това, което говори професор Бакърджиева, което спомена, каква е целта, как се различава антитръста и нелоялната конкуренция, че при антитръст повече се цели защита изцяло на конкуренция на целия пазар. Да, това е така, тук в по-голямата си степен се цели защита на конкретен конкурент, който е засегнат от действие.
но по отношение на някои от действия, някои от практики, които са нелоялна конкуренция, като пример може да даде заблуждаваща реклама, тогава също цели защита на всички конкуренти на пазара, тъй като не е само един обикновено, ами всички конкуренти могат да бъдат засегнати от дадена реклама, която е заблуждаваща, като има доста добри примери, ще ги спомена малко по-късно за такива решения на КЗК. По отношение какво представлява нелоялна конкуренция, както казахме, тя е всяко действие, което е в нарушение, действие или бездействие в нарушение на добросъвестната търговска практика. Какво е добросъвестна търговска практика? Е дадена дефиниция за законите на конкуренцията, като е казано, че това е съвкупност за правила, определящи пазарното поведение, които проистичат от законите и обичайните търговски отношения, не нарушават добрите нрави. Какво точно означава всъщност това и как Комисията за защита на конкуренция така го интерпретира, е може би най-добре видно от практиката и по член 29 обща забрана. Там тя е възприела, има доста решения, в които възприела, че ако дадено предприятие нарушава дадено законово задължение, нормативно изискване, което е свързано с извършването на стопанска дейност, то почти винаги това би било нарушение на нелоялна конкуренция. Смисъла на това, което възприема комисията, че ако има изисквания, които по участниците на даден пазар всичките ги спазват тези изисквания, за тях това вози или допълнителни разходи или някакви допълнителни ограничения. Ако едно предприятие не го спазва това изискване, то печели нелоялно конкурентно предимство, което не би трябвало да бъде допускано и това е всъщност съдействието на нелоялна конкуренция, не спазването на законното задължение, докато всички друго го спазват. В практиката си поне един случай знам, в който комисията дори стъпила една стъпка напред и е казала, че не спазването и на договорно задължение отново би могло да бъде нелоялна конкуренция, като в конкретния случай тогава става дума за еднотипен договор, който е сключен с множество лица, по отношение на всички определено ограничение е наложено, но едно от лицата не е спазвано, едно предприятие не е спазвало това ограничение. Комисията е възприела, че отново то не го спазва това ограничение, всички други го спазват. По този начин то печели нелоялно конкурентно предимство, което е забранено и това представлява нелоялна конкуренция. Съответно е било наложена санкция и било завърне на това действие. Какво представлява нелоялната конкуренция, всъщност каква е връзката и каква е различията между нелоялната конкуренция и нелоялните търговски практики по Закона за защита на потребителите, е много добре видимо. Всъщност мисля, че се вижда в една скорошни две решения, които наложи санкции Комисия за защита на конкуренцията. Става дума имаше голям проблем възникна веднъж с доставката на бързооборотни стоки, в конкретния случай ставаше дума за слънчоглед до воля от 22 година. Имаше големи опашки се образуваха, дори всички държавни органи се активира се и Комисия за защита на потребителите, започна производство. По време на проверката е установила, че са извършвани големи мащабни рекламни кампании чрез разпространение на брошури, но времено с това в самите търговски обекти не са били на лице нужните количества. По време на проверката Комисия за защита на потребителите решава да уведоми Комисия за защита на конкуренция дали това, за да извърши проверка, това не представлява нелоялна конкуренция. На пръв поглед, като се погледне, не би трябвало това да представлява нелоялна конкуренция. Как в закона от 91-98 изричен текст имал, който е казвал, че рекламирането на стоки или услуги без възможност за осигуряване на количества по време на промотционалния период на тези стоки или услуги представлява нелоялна конкуренция, но това е по-скоро защита на потребителите, не би трябвало да представлява нелоялна конкуренция и да бъде обект на разследване от КЗК. Все пак КЗК започва разследване, налага санкции установява заблуждаваща реклама. В началото тя проверява в началото първият елемент дали на лице реклама, приема, че на лице установява реклама, тъй като рекламни брошури има, които са разпространявани до неограничен кръг потребители, за това е на лице реклама. По отношение на заблуждението също установява, че такова е на лице, като фактори, които взима пред за установяването, че е на лице такова заблуждение е неосигуряване достатъчни количества, несъобразено с отчетното на по-ранен дат завишаване на търсенето на съответния продукт. Също така в решенията си КЗК спомена, че обяснения в рекламата, че
предложението е валидно до изчерпване на количествата от гледна точка на конкурентното право, не е освобождаващо и това не е достатъчно, за да бъде прието, че не е налице заблуждаваща реклама, че потребителите са били уведомени. Решенията естествено се обжалват. Едното решение предстои всеки момент издаване на решение, може би дори не се издано, другото решение е отменено на КЗК, като отмяната е потвърдена и от вас. Съдът по Конституционен съд София област е приел, че не е налице заблуждаваща реклама, като е взел предвид фактори като осигуряване на допълнителни количества от продукта по време на кампанията, възприемане подход на информиране на потребители за изчерпване на наличностите и други. Това решение, което се обжалва с оглед протоколите и съдебна експертиза, която си има, това е, което иска да докаже и другото лице, другото предприятие, на което е наложена санкцията. Но няма влизам в подробности на това. Тук важното е как КЗК установява, че е налице нелоялна конкуренция, че има действия, което засяга интересите на конкурентите. Тя обяснява, че рекламата стига до неограничен брой потребители, които привлечени от промотирането, че даден продукт ще бъде на промоционална цена, биха били привлечени към обектите на съответния търговец. КЗК отбелязва, че съответно търговски с хипермаркети, всеки един потребител, като отиде в този хипермаркет, дори при липсата на съответния продукт, би могла да закупи други продукти, които се предлагат в обектите от съответния търговец. Тъй като е установено заблуждение, с други потребителите се привличат, въпреки че този продукт го няма, по този начин засяга конкурентите, които един този потребител би могъл да отиде при конкурент, ако не беше налично тази заблуждаваща реклама. При обжалването на решенията на Административен съд София, при обжалването на решенията, едно от решенията, как е отменено, Административен съд София област наред с много други фактори, които е приел, за да отмени решението, е отбелязал с едно изречение, че не е напълно съгласен с това заключение на КЗК, като смята, че даден потребител при наличие на информираност, с други думи отбелязване в рекламата, че даден продукт може и да го няма, но отиде ли в съответния търговски обект, той не би решил да закупи други предложения от продукт от такава търговеца, ако не е подходил изначално с това намерение. Моето мнение е, че и двете страни имат своите аргументи тук. И едното и другото може да бъде прието, но искам само да отбележа една практика на големи търговски вериги, когато навлизаха преди години на пазара в България. Една от търговските вериги се рекламираше с реклама, дойдох само за едно масло, като това беше комбинирано с продукти, пазарна количка. И сега в момента, дори днес като идвах, забелязах, че доста има някои търговски обекти, всъщност се рекламират с внушаването на послание, че вие може да дойдете само за един продукт или услуга, но вероятността да закупите и другия е много голям. Така че изглежда това разбиране. Те да дойдат при нас, пък ще купат нещо. Това си е част от маркетинговата стратегия на големите търговци. Но, както казах, Административният съд го отменил на това едно от основанията. И всъщност от тук смятам, че е видно каква е разликата между забраните по Закона за защита на конкуренцията за нелоялна конкуренция и на ЗЗП. При ЗЗП всъщност се цели да се установи, че е налице заблуждение на потребителите, който може да го накара да вземе търговско решение, което не би взел в отсъствие на тази практика. Докато при КЗК се прави една стъпка допълнително. Там дали потребител, какво ще направи потребител, не е толкова важно. Важно да се установи, че той би бил заблуден или някакво друго действие, но което трябва да бъде установено, за да е налице нелоялна конкуренция, че това би могло да доведе някаква вреда за конкурентите, че ще загуби клиент, че клиент би разбрал, че би се отказал от услугите на друго предприятие, защото разпространява невярна информация или който друг от съставите на нелоялната конкуренция. И всъщност точно това засягане на конкуренцията на един конкурент в някои от съставите или на всички конкуренти в други състави, според мен е връзката и прави нелоялна конкуренция свързана с антитръста и съответно с общата цел за предпазване на свободна стопанска инициатива и съответно постигане благосъстояние на потребителите. И в тази връзка, докато се подготвях, намерих едно решение на КЗК от 2013 година, където е дала като обяснение какво представлява според нея конкуренцията, което мисля, че доста добре посочва какво се цели. КЗК е казала, че конкуренцията е обективно явление, което зависи както от наличието на определен брой активни стопански субекти на пазара,
пазари от наличието на потенциални конкуренти, но също така и от техните действителни възможности да окажат ефективен конкурентен натиск един върху друг. Наличието на ефективна конкуренция е свързана с пазарна динамика, при която по-ефективни предприятия по правило успяват да засилят и утвърдят своите пазарни позиции, а други да ги отслабват или губят в съответствие с обективните сили, действащи на съответния пазар. И в антитръста, така и в нелоялната конкуренция също че да се защитат тези обективни сили и всяко развитие и печеление на клиенти от конкуренция да се базира само на такива обективни сили и икономически възможности, а не на някакви други практики или действия, които съответно противоречат на тях и по друг начин успява да се привлекат клиенти и да се развива дадено предприятие. Това е което